27 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 55%, а атмосферното налягане 1007 хектопаскала, което е около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще бъде променливо, вятъра ще е слаб с посока от северо-запад. Максималната температура няма да надвиши 27 градуса.